Добре дошли в Философски факултет. С нетърпение очакваме да станете част от нашата общност с 10 специалности, които са винаги на първо място в рейтинговата система. В Философски факултет вдъхновяваме и успяваме. Философски факултет е мястото, където можеш да развиеш професионалната си кариера и социалния си живот. Следвайки Сократ, искам да ви кажа, че аз знам, че не знам какво е философията, но повярвайте ми, това е ужасно вълнуващо. Специалност психология е една от най-желаните специалности не само в България, но и в света като цяло с изключително засилен интерес. Ако дойдете да учите при нас, ще можете да разберете кои са вашите най-важни качества и способности, които могат да ви помогнат да постигнете вашите мечти. Специалност публична администрация отваря пътя към по-доброто управление. Ако искате да сте част от този процес и да работите в централната, в местната администрация, в неправителствения сектор, заповядайте при нас. Политологията е начинът да създаваме нашето общо по-добро бъдеще като народ, като държава, като Европа. Очакваме нашите нови студенти в специалност политология, понеже това са активните хора на България. Специалност европеистика е една мултидисциплинарна специалност, в която се учат много езици, много интересни предмети и в която е истинско удоволствие да си преподавател и най-важното, след която можеш да работиш много и най-различни неща, и то не само в европейските институции. Ако искате да научите всичко за книгите и информацията, всичко за технологията и още нещо, заповядайте в библиотечно-информационни науки. Здравейте! За вас това е телефон. За мен е информационна система, защото съм учил публично-информационни системи. Социологията не изучава самото общество, а по-скоро тези плюсове. Тя изучава какво ни свързва, какво прави тези общества възможни. Културологията е специалност, която наистина предлага един абсолютно неограничен хоризонт от знания за културни процеси, практики, фигури, с които се сблъскваме всеки ден, но в същото време тя може да ви даде една малка рамка, в която вие да си създадете собствен уникален културен свят. Философски факултет е място, където черпя вдъхновение, получавам ценен опит и най-вече сбъдвам своите мечти. Философски факултет – място, където създавате множество приятелства с много амбициозна среда и най-яките тениски. Философски факултет, тук вдъхновяваме и успяваме.